глупости. Ало? Аз съм мъртвата лейди и съм града ти. Пак някой се прави сега. О, Боже! Ало! Аз съм мъртвата лейди и съм пред блока ти. О, не, какво ще правя? Те ме спряха. Ало! Аз съм мъртвата лейди и съм пред вратата ти. Добре, почнах някой да се пътя. Какво беше това? О, защо ли въобще се вързах? Щупила се докът! Извинявайте, коя си? Аз съм мъртвата. Не ме интересува.